Welcome to this gameplay again of Unreal Tournament. This is going to be in Bulgarian, so have in mind, guys. Gameplay in Bulgarian with my friend here, Exigo, who does know English but is not as fluent as me. So we're going to do this in Bulgarian, so he can feel more comfortable. So let's begin in Bulgarian. Къде сме? Почнахме да играем. Да. Охо, вече си ударил някой, бе? Не само някой, двама ударих. Е, браво, аз съм навън, къде мога да се ориентирам по става още. Само да видя пинговете как съм, аз съм 42, ти си с по-голям пинг. Така ли? Какъв ми е пинга? Играе. Това не е добре, защото ще ти бави играта. Е, да, да, ма то като то е... То много малко. Това като е под 100 не е проблем, по принцип. Аз тя си оправя английския. Ще си го оправиш, надявам се. Но сега сме на български, така че записвам. Гледай какво приказваш. Да. Така. Това не са ботове, никакъв случай. Ботове са, защото нямат пинговете. Пишем пинговете. Сигурен ли си, защото вчера играхме с... Те са кръстени. Але, затова ли са еднакви? Пробай да пишеш, пробай да заговориш някой. О, не искам как аз играя бърза игра, как ще говоря с него. Няма време за такива. Ами ще те поздравят, казваш hello или hi, в принцип поздравяват. Иначе, оу, взривихме се. Да. Извинявай. Да му се не види, дори не мога да си взема хубаво оръжие поне да ям. Тази карта не ми е от любимата. Не, и на мене. Не знам, нещо е тесна. Те това ли са толкова тъпи за на едно место по някакъв път? Защото са ботове. Това е бък, това е бък. Това е бък ли? Да, бък ботовете. Не, не дължи. Су, играта си е ранна версия. А той е Самуел и той ли е бък? Това, защото се казва модела Самуел. О, боже, верно ли? Да. Разочарована съм сега. За кое? Че с ботове, ако е така. Що? Аз това предпочитам сами да си играеме. По-лек, по-страхотно е, защото... То един вид пак сами си играеме, ако са ботове. Да, ма те ти се пречкат. Честно, чувствам се, че играя на честно срещу тебе, защото съм ги убил. Пак те... Това лъжие. Не трябва да играя след 10 часа. Не върви. Колко си станала днеска? 12. Ха, в 8:30 съм станал. Кошмар. Да, ви съм търчал. Горкият ти. Просто не е истина. Ако трябва да стана в толкова, ще ми се стъжни. Ами аз съм ставал и в 5:30. На, ето. А, утрепаме, браво. Сама се убих! Любимият ми номер. Кой ти беше любимия номер? Не, ми сама да се убия. Ама това не е любимия ми номер, просто иронично го казвам. Това е най-тъпот нещо да убиеш сам в игра. Това лъжи се го накарали да се прегрява Link Gun ли е там? Да, забелязах вчера като играех. Това да. Нямаше предишните версии на другите игри. Ама това е ужасно, аз ще им пише. Защото аз така не искам. Да, лъжето става още по-слабо. Ами да, аз така нищо не мога да направя. Какво беше Shredded? Shredded е разбит. Накълцан. Ти си като хлебарка. Като скакалец. Хлебарка. Комбинация от двете. Не мога да работя с това оръжие. Ако се беше доближила до мене. Да, това е невъзможно в тази игра. Само един път като успява да убия някой. Ай, мъчение, как така. Нищо не виждам. Забих аз се убих с него. Забих се в стената, съжалявам. Аз ги трепам с това, да ти кажа.
Просто си взима хоръжието. Много напреднах. Ама не, аз тъмън излизам и бум! Тъмън да излеза и... То Самуел. Той май е такъв Неркрис. Какъв е? Неркрис е такъв немъртъв, култ на немъртвите. Това не го знам. Неркрис ли им викат? Неркрис ли е? Какво е Неркрис? Не знам бе, аз с тази игра никога съм играла. Историята, аз от историята се интересувам. Той има ли история? Първата част, той е написана, формалност е. Ох, как може такова нещо? Не, не мога да играя, то ми се спи. Трябваше да почнем много по-рано аз. Аз защото се прибрах късно, Гери, и дремнах до 8 часа. Сега... Нищо не се безпокой, де. Аз вчера така хубаво си играх, ама беше по-рано. Колко играем? В принцип, тя ми каже колко да гледам да играем. Еми преди 10 сигурност. Преди 10 като час 7. Еми нещо такова. Аз легнах да спа, платих интернет и върнах си и изведнъж така ми се стои ужасно. Може да е само тази игра за сега. О, демет! Аз още не мога да играя днеска. Да ли си упражнявала и малко да си прициклила? Не, не съм се упражнявала, аз нямам време да се упражнявам. Така си игра много игри. То беше една игра, си игра много игри. Всяка игра, механиките на това, механиките на това. Да. Ето и ти не видя, че идвам този път. Случва се, то това не е от... Това е по инстинкт някакъв. В смисъл такова, свикнал съм, защото нали имам опит с играта, ми е някакво свикнато, все едно заспал ти. В смисъл не че заспал, ма някакво такова мързеливо ми е някакво. Свикнал съм някакво такова, по някакви инстинкти все едно се движа. Искаш да кажеш, еми да, си развил такова, как се казва. Да. Професионално изкривяване с тази игра. Аааа. Нещо такова се е получило. А, ето, това ти не си. Аз съм такой, може да е. Ааа, цъфина, бе. Бягам. Гати, много добро, бе. Не мога, не. Това оръжие ме бесява, изчезвам. Аз не мога да те нацеля снайпер, бе. Аз вчера доста добре спрех с този снайпер, между другото, да не повярваш. Да. Не нещо, а то като гнутиш кога точно цели и прицелва, че се спреш. Много ми напомня на стария Unreal 2004. Много ми напомня тука. И с тия глони, дето са въвели да се взимат. Нещо ми насича този път играта. Вчера нищо нямаше, днеска не върви много добре. Не само време върви, но пак замръзва. И на, да, точно че замръзва, да. Пише 60 FPS-а, че ми върви. Ама... Убих се сама. Да. Това оръжие го мраш, много лесно убиваш само, ако не минаваш. А, има играч да ти кажа. White Zombie се казва. Така ли? Да, и е добър. А той, дето е Тайлър или Тай нещо си? Не, ботай. Но пинка. Тай е. Пинка. Да не го видях. Е, гати бота. Много добър бот тогава. И само е ботка. Да, само. И що не си? Зомбито е много добро. Гати. Има един бялото зомби се е писал. А, White Zombie. Тук да, ще го убих. Аз виж, има и такова, има емблемка. Как те оцепах? Ми, никой не знае. Убих Тайе или Тай. Не, този път няма да го бъде. Той е много гадно. White Zombie е силен. Той много късно дойде. Той свърши матч. Това тая бе. Да, къде го измислих това име? Не знам. Може някой от екипа така да се казва. А, White Zombie! Ето го. А, много добър, той има батя по целенето.
искаш, кажеш accuracy. Да. И не накрая убих нокче. Е, ти се не знае. Мале, вчера имах такива резултати, днеска 10. О, не знам. Уй, то ни утрепа. Е, гадай. Това бело ни утрепа. Да. Чак не ми се вярва, че е бот. Колко ниво дигна? Де да знам. Не знам. Как да видя. Е, гати, направо ми се спи. Е, сега с малко почвам да тренирам след това нещо. Да, я ще хора правя малко крака. Ще клакам тук. Само крака ли ще правиш? Да, днес това съм решил. Аз гласувам за остров. Острова? Тя ти е... Още една ще играем, така ли? Да, дай още една. Тя ти е любима острова. Пък тя, не знам, някакво странно. То ще ни опърдаш сега. Ех, да ни опърдаш и ми се спи, така че не мога нищо да направя. Завиждам ти за толкова раното спане. Ех, какво, как ще е рано, вече не е рано. Най, аз съм стоял до 2-3 часа. Аз пак стоя до 2. Просто ми се спи още от по-рано. Аз съм омазал 12 часа, става много ми е гадно някакво. Ами, едно изгубен деня ти. Ами да, общо заето. Така. И се чувствам много ужасно, като ставам 12 часа. Ах, какви сте работи, бе. Някакви трима човека ми показа. Графикът се зарежда. Е, къде ме пусна? Мен още ми се зарежда играта. А, какво беше хичинг? Не знам в какъв контекст. Като сървър из хичинг. Е, това значи, че забива, значи. Но не е проблем от него. Не знам. Може. Сега кой е бот, кой не е бот. Не знам. Имаме някакъв плеер. Виждам, да. You killed yourself, пише. И сега никой не може да ме убие, както аз мога да се убия. Това е интересното. Да. Никой не може да ти пише това, което ти сам. Това е Геннингс ли? Какъв е там? Генгингс. Генгингс. Да. Ех, те добре, че не са се... Забележиш кръстили. Само, че ботовете имат така наречения auto-taunt ли там. Auto какво? Auto-taunt му викат. Говоримост е това. Ми като те убият, изговарят нещо на по-гаден език така. Ааа, може. Тук заспах и... ти ме уби в гръб. Гличшот. Ама разбира се, само че се самоубих отново. Значи то няма смисъл да играем срещу никой, аз сама ще се довърша. Просто няма смисъл, аз съм си сама враг. Но вече много се чета от път играта и... Ами това е, защото се притесняваш. Не си... Как така, въобще има сечет на играта с мене? Защото аз в началото играх Unreal, като играх ще някого, много се притеснявах и правих глупости. Не, не се притеснявам въобще, аз ти казвам, че и играта насича. И ми се спи, това не са две различни неща. Бам, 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 бам. Аз нещо замръзнах. Остава тук, бе. Бе, как така губих тоя рикър, наистина. Че се поздравя сама. Айде, Геннингс отиде. Взела си някаква броня. Ами не знам какво съм взела, ама тук ми насече играта и само обине за друго. Е, някой ме плеваме. Той ли води? Да. Не, аз водех до сега, не знам. Да. Ей, Геннингс, Менингс.
са вече не вода, защото аз докато се такова. Абе, как се работеше с това оръжие? Това ми е любимо оръжие, по принцип. Е, как се работи с това? Това е Rocket Launcher. Не, не Rocket Launcher, а това където трябва да го заредиш, че да стреля. А, кое оръжие? Е, това дето е най-зле, дето трябва да го напомпаш, то прави бум-бум-бум-бум-бум-бум и трябва да отидеш до тебе да го взрива в лицето ти, ниче не става. Не, Rocket Launcher, червеното. Без червеното оръжие. Не, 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 това дето е жълто, бяло, черно. Да, тя да отидеш, да. Тя да отидеш до него и да е в напомпан вид. Ама той има и втори режим, но не знам какво се прави с втория. Има видеоклип. Сама се убих пак. Добре, трябва да влеза в час малко. Тук това е направено за Rocket Launcher явно. Да. You killed my pack myself. А някой пове може да пуска фишети. Като иска мога да прави. Хубаво беше. Тая карта тук тя е тактик да си. Да, мога да се каже. Аз крия да ти кажа. То има ли някой играч, че не видях? Аз ще ти кажа. Внимай сме само двамата с тебе. Да не се убихме взаимно, остана, да. Да, така стана, да. Гати кашата, то като засече и аз съм на друго място. Мен не засече, нищо не виждам, гей. За едно някой пусна бомбата. Има бомба някъде, имаше. Едно от силните оръжия, Redeemer се нарича. Ми, не знам, етиката не ще мога разбреш, тъй като да се че и до там. Там! Оу, демет. Никакво играене вече. Да, зле. Не искам да кажа никакво играене след 10, просто няма смисъл. Гати! Това като те плосне. Абе, аз убих ли некои играчи или само ботове? Си убивам и тебе от време на време. От време на време на мене. Това много смешно звучи обаче. Това се казва манджа с грозде. Чувал съм ги. Капетове. Гати. Накосам. Моя съвет е да се скриеш някъде отгоре. Някой пусна бомбата ли бе? Кой го пусна това? Нямам никаква идея, аз си гърма тука. Мен ми зацикли играта. Имаш сериозна нужда от тост геймърски компютър, ми се струва. Да, затова аз мислих да се връщам в една работа, защото... Да, сега не казвай такива неща. Да. В момента баш като играеме. Дабъл кил направих. Поне от време на време. Права нещо. На мен ми заби компютъра. Целия ли? Не знам дали е целия, но играта определено ми забива. Заби ми. Или е бък в играта. Дабл кил. Тук всички умираме веднага, обаче. Ти и мен ме изхвърли. Верно? Да.
чакай да ви. Виждаш ли ме в игра? Ами не мога да ти кажа в момента. Не ти си табулация. Аз знам по-дно ти се въпроса, че е много напечено. Да, предложи ми join, joinвам се. Майко ми, ужас. Обаче тази игра поне не те наказва като другата. Ей, верно трябва да играме Paragon. Ама типа е изтрина, нали? Мога да инсталирам, ако искаш, ама... Имам наказание. Е, наказание. Тебе не ме заплашваха, защото ми се рестартираш играта и те решиха, че съм... Не, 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 играта и съм бил едва ли не един час АФК. AFK, да. AFK. Това значи това? Away from keyboard. Но да, бе. Това значи. Аз съм бил в игра. Е, то и аз. Тоест, като се рестартира, не те пита дали имаш проблеми с компютъра. Просто ти кажа, че не мога да си AFK. Че си несериозен, значи. Да, бе. И какво след това те банват? Ами ще те банат eventually, ако правиш пак така. Което е тъпо, защото не е честно сега. С мен да. Просто ми се рестартираш играта, защото компютъра се беше бъгнал, то път беше от компютъра. Тоест от Windows, да, и аз го рестартирах. Okay, то са отпази. Ще покана, ама трябва право да ме убият, защото... Добре. Е, за да не се джойнвам. Добре, убиха ме, стой сега. Как да те покана сега? Escape и отгоре. Не ескейп, нищо не се случва. Ча ще ти видя. Трябва да изчезна от играта. Аз не те виждам. Добре, стой, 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 стой. Сега ще видя къде си. А, аз не те виждам. Не, не те виждам и аз. А, бас. Още един път, ето те. Ми ти си ми в партито, бе. Просто трябва да влеземе пак. Я да видя, ако нека ще напиша. Не бе, няма нужда, щом те виждам, мачичко, окей. Я да видим. Само че аз не те виждам. Ми би трябва да повлече сега с мене директно. Я виж. Почна да зареща. А, да. Египетската карта е това, ако я виждаш. Не, дъма Кенян. Не знам как... Замък. That much in DM sand. Аз съм тука. Кенян ли? Не е ли Кенян? Иначе не сме в една игра тук, е. А. Което е много тъпо. DM как каза, че се казва? Ами, DM sand. Не сме в игра, най-гада. Аз сме в парти. Там е проблем. И не те виждам. Тя ще напише. Не, нещо е прецакало явно. Той игър. А гей, как си игрък ли беше или не? Не, не, не. С ие. G-review или само гей и G? Гей и G-reviews. А review с голяма буква или не? Не, с малка. Ами тя играта блокира, така че... Ние продължаваме с играта, драги зрители. Ние направо ще говорим тук някакви работи, дето никой не го интересуват. Казва, турнамент ми беше мотивация да почна да тренирам. Чакай бе, това мой човек ли е? Така ли? Значи за първ път чувам игра да е мотивация на някой да тренира. Аз от 15 години, от 15 годишен почнах да игра и много исках. Абе, ние от кой сме отбор, извинявай, ще аз тренам по всички това, както обикновено. И табулация. Ясни табулация. Така... Играта почнавам да бива. Ние сме ред, така ли? Да, съм от ред, а ти си от другия тим, да. Не честно. Лошо. Да, значи стрелям всичко, което не е ред. От един вид. Така излиза. Да се премести ли в твоя отбор? Ми ако можеш, действай. Обаче има един проблем. Я ти се премести в моя. Как? Защото сините имат недостиг. То е хубаво, ама как да се преместя? Escape, натисни Escape. Пак ли? И тя да отидеш в плеер играта. И да направиш, я да видя. Ми не знам, наистина не знам как да се префърва. Плеер, отиваш в където ти е сеттингс, това... Абе, такова плеер механизм. Сеттингс. Да. И тя да избереш преф, я да видя тук обаче, има ли го? Не. Няма. Ами, защото в предишните игри имаш да избереш от кой отбор да си. Кой е така предпочиташ отбор да си? Синия или червения? Ясно. Еми, кара така ще играем. Аз това никога съм го играл, не знам какво права, но... Ще стрелям по сините, нали? И пък по-страфа не ме флага.
Значи картата е много интересна, причем и на някакъв медивал. Компютъра на... На мен ми е тежка. Medieval нещо си е това. Ботовете обаче са много силни в играта, съм забелязал. Да, бе, гати. Са програмирани да са ужас. Е, не си в партито ми. Как така не съм в партито? Пише Exigo Left. Не е възможно, Георги. Така пише. Само казвам. Еле, забрях се в някакъв асансьор, не мога да излеза сега. Ау, излезах. О, слава богу, направо се претесних вече. Е, хора да не летат, бе. Летат. Как? Те са ботове и компютърен интелект, вид, който фиксирани са. Абе не е така, смисъл има някакъв начин да се стрелят по-нагоре, гати. Аз ще ходим, взема техния флаг, толкова знаят. Искаш да кажеш, някой има от трепа, а гей, имате играч. Ти имаш играч от твой отбор. Аха. А не, им и аз двама играчища. Аха, иначе има предимство тогава. Не са това мой човек е. Тук трябва да видите мултиплеери, трябва да се ориентираш, докато разбереш какво става. Какво трябва да правиш, си да направиш стратегия. Аз днес като играх и нали, батала. Беше много интересно, защото точно като война е всичко и се чувстваш точно се носи във войната. Много автентично. И графиката е уникална просто, а не е толкова тежка. Значи трябва да се пробвам. Да. Това си ти, бе. Да, знам. Те съм аз. Вкарах се в... Не, аз те отрепах. Да, и аз допринесах за това, защото се вкарах по-напред. И получих някакво название торпидо. Това беше ти. Опитах се, че ти избягам. То е ясно, че спиташ да ми избягаш, ама... Не винаги се получава. Ако се концентрирам, много трудно мога ми избягаш, но... Вече... Играта ми малко насича, сега ще ти кажа с колко кадра да ми върви играта. Добре, моето е 60. По 60 съм. С 15-ка варира от 15-ка до 20-ка и понякога и на 12-ка пада. Какво става бе? Свърши бе? Свърши играта. Те, това беше интересно. Да се подчиним. Какво да се подчиним? На какво? А защо? Червените имат петица, а пък нас ни показват. Ами, мене ми показва червеното. А мен синето ми показва. И защото си е твой отбор за това. Да. Добре, да пробвам. Сега в един отбор ли сме или не? Не, не. А сега следва втори кръг. На втората половина. Добре, аре, това ще играем, това като олимпийските игри. Дай да изиграем това като последно вече. Тук на Capture the Flag. Какво на Capture the Flag? Да бе, да, нека това да го играем. Да бе, играеме си това матча. И това е. Приключваме за днес. Аз се науча да бегам по стени, ама няма време за такива неща. Ще говоря на патагонски. Ами мен ми беше, мен ми е лесно някъде да бегам по стените. Не. Ха.
я сядвам да любая. Е, как паднах като чувал с картофи? Аз не знам къде паднах даже. Цопнах се във вода. Боже, господи. Виждам някакъв син и го подминавам. Браво на мене, бе. А, бихме. Ех, взели сте флага, бе. Обичам дабл кил, бе. Много е готино. О, да ти се не види. Добрата новина, че ние сме играчи по-нашите. Да, че сме истински. Как са, кой взе флага? Аз ли не знам? Как да разбера, че съм аз? Сигурно съм аз. Ей, май аз бях, ме убиха. О, боже. Чай, че така толкова се настрои, като играя всички срещу всички. И сега стрелям по всички инстинктивно. Стрелям по всичко, едва ли не. Не знам какво да не стрелям вече. Трябва да се настроя, че е тим игра. Като видя човек и иде да го застрелям. Това е като друго професионално изкривяване, така нарича. О, ти ли си това, бе? Аз това бях. Чакай. Нямам оръжие, иначе ще видиш ти. Още съм ти базата. Да, мерси, че ми казваш къде си. И играта ми насича много, бе. Е, това ти беше. Топът. Топът няма компромис. Каста е тежка за компютъра. Еми, живи здрави си купиш по-хлав. Некой ден. Да. Ти до тогава ще си купиш няколко, докато можеш. Капето. Някак се телепортира ли тук или какво става? Да, има телепорт, забравих ти кажа. Е, как става то номер? Минула ти е, май ти нула оръжието. Е, как така сте, смисъл, къде се телепортираш, като се телепортираш? Нула, ами стреляш. Е, какво после става? Ами зависи къде изстреляш топ точката на телепорт и там се телепортираш. О, това е вече много бавно. Тя те науча. Не, бързо е. С телепорта, ма като вземеш флага, телепорта те кара да се, да го изпускаш. Чай, че се концентрирам. Много обичам като убия някой готино. Yes. Флага ви липсва. Телепорта го аз да го използвам. Да, ти се не знае. Да, много неща трябва да се научат тук. Знаеш, забравих така, че Unreal е известен, още първи Unreal е известен с замъци. Така ли? Че, че превключих някакво много странно оръжие. Не знам как стана. Историята на Unreal е, че първи Unreal попадаш на една планета, дето се управлява от една такава раса. Където стоят замъци, тя ми уробивна раса. Е, гъди, таман разбрах нещо ново, обаче включих едно оръжие с нулата.
Тъснулата може да ти е телепорта. О, ми то явно това е, да. Той в телепорта можеш да убиваш. Ти би си тя да миниш туториал играта. Не, това съм го минала, да, това го знам, това го знам. Е, значи знам за. А имаш ли лъжи за туториал? Е, как готиното те пак. Погнаме. Аз съм бил асистирал на отбора. Ето, нормалното как остави да не си. Гей ще ви бие, не? Така е, добре. Обаче при мен са само играчи. Е, да, това не е честно вече. Ти си си един човек. Само седи на действа. Много ми насича играта обаче. Сигурно играеш 10 FPS-а. Какво? Викам, сигурно играеш 10 FPS-а. Какво ще вече е това? 10 FPS-а как, 10 кадра в секунда. А, да, бъдам по 13, 15, 20. Това вече много зле. То това не се играе по принцип. Аз чуда как до сега... Свиквал съм да играя играта и на по-слаби... Предишните версии също съм играл на по-слаби машини. Ех, явно имаш тренинг, защото това се изисква бая голяма концентрация, за да играеш така. Е, аз ти имам опит, 10 годишен опит. Ти повече от 10 годишен. Ти си Unreal ветеран. Играя от 2001. Ехехе, като си бил бебе. И вече да те видях играта по геймърските клубове. И я купих 9 клас, си купих първия Unreal турнамент. Герти. Трябва да направим ревюта за игрите, за цялата история на Unreal. Е, ти то трябва да си го направиш, аз нищо не разбирам, какво да допренеса. Аз ще ги донеса, ти ще ги разгледаш и ще ги показваш. Е, да, да има, аз как да направя ревю, ти трябва да си разказвач, аз трябва да те питам неща. Аз ще разказвам, ще ти показвам. Аз дори дадох запитане дали няма направят ремастър вършен на първия Unreal. Пробвам нов вариант вече. Ами то няма да е лошо, в принцип. Ти тя да пробваш и другите, тя си отворена не само от към графика. Е, да, но... механиката на другите, да ти покажа механиката. Отщява ми се. Там като се сета колко е дървена графиката. Не са дървени. Не е толкова лоша, между другото, ти кажа. Няма шейдър и... Е, има тръбове. Лизе флага. Сега ако ми кажеш, че няма тръбове... Ужас. Някой ме накваси страхотно. С извинение. Е, ти знаеш какво гледах ония ден и му направих ревю. Какво? Sausage Party. Какво парти? Sausage Party, така с кака филма. Какво е това, бе, гей? Това е анимация за възрастни. Много брутални неща има вътре. От към секс. Фарпиращо е. Те сега ще излиза по нашите кина, малко с доста така закъснение от един месец. Значи аз без да исках да включих един път на TLC и видях секс с бабички. Как? В смисъл, мъже излизат с възрастни, моето гадже на 60 години или там някакво шоу имаше. Е, това ти го изкара, че си гледа порно, то няма такова нещо, просто не, дали това предаване. Едната беше актриса, едната беше пълна актриса, възрастната жена. Е, това е когато, в смисълто става бруския връзки. Ужас, аз съм като го видях това. Е, ми се... Овъртайм имаме. Да. Да не говорим такива неща, като играем геймплей. Да. Аз само искам да кажа, че направих ревю на това и е много интересно. Мисля, филмът е интересен, да, но пълна простотия. Вземете флага. Еее, доведох ви флага, а вие се издънихте. Браво на тебе, аз защо... Аз бях научил, Гери бях научил на Unreal репликите. Примерно на първия Unreal беше много готино, I've got the flag. Примерно като играча, като който... Като Mortal Kombat звучи. И I've got it, там не знам какво, I've got the flag. Много готино изразяване имаше. Между другото, първия Unreal турнамент, в смисъл, имаше за първи път ботовете, така ги бяха направили се да говорят при всякакво... При някакво определено действие, при убийство или при взимане на флага. Беше интересно това в играта. Ясно. Еми,
Те според мен е, така, поне като гледам, са запазили някакви неща и според това, което ти ми казваш. Аз сигурно ще запазят. Те хората казват, така че то пише отдолу, отиди еди къде си в кой сайт. И така. Ген, на мен това ми е последна игра, да знаеш. Не, той на мене не. Ама нещо не мога да се включа в играта. Не мога да респауна. А, е, чак сами пускат. Е, тъма ще я тествам телепорт. И умре. Ще готвим да може флага да се подава на хора. Бихме би. Браво. Айде, втори път ви убиете. Окей. Okay. Ами хубаво, значи това е всичко от нас, нали, за този геймплей. Не знам колко такива ще направим на български и въобще колко такива ще правя аз на български, но ще видиме, де. Добре, беше ми приятно. А така, мерси много на Exigo за тази колаборация, така да се каже, и тоя геймплей. И до следващия път. Чао от мен, GeriG Reviews, и чао от мен, Exigo. А така, и може да видите моите канали в YouTube, GeriG Gaming и GeriG Reviews. И ако ви интересува Zina и Zina GK. Така че чао и до следващия път.